Великое Отечество. Куда-нибудь собрались мы, а в этот край таежный только с самолета можно долететь. Дорогие друзья, от времен Победы мы двигаемся дальше к мирному времени. Переходим в 50-е и 60-е годы. Вашему вниманию представлены ретро-автомобили тех времен. Марки УАЗ и ГАЗ. А также вот Запорожец, видится на горизонте. Такие автомобили ездили по улицам городов во времена, когда жили наши бабушки, дедушки, мамы и папы. Перед вами появилась автомобиль «Победа» желтого цвета. Мимо трибун проезжает автомобиль марки «Запорожец». Голубого и желто-бежевого цвета. Более современные автомобили продолжают наш парад. Эти автомобили мы можем иногда встретить и в нынешнее время на улицах нашего города. Автомобили марки ВАЗ-2106 «Москвич». Также у нас представлен заграничный автопром Volkswagen. Нашему вниманию приезжает знаменитая копейка. Автомобиль всех времен и народов. Вот сейчас вашему вниманию представлены современные автомобили. Автомобили для повседневной жизни, а также автомобили для участия в различных спортивных соревнованиях. Таких, как сегодня, пойдут здесь на Красном кольце. Это гоночные автомобили иностранного производства, к которому уже все так привыкли. Я же говорил, что мы быстрее. Естественно, мы с мигалкой. На самом деле была проблема. Из этого толковых пробок я вам даже пластиковое ведерко синее повесил, не помогло. Взяли с собой номера 001, не помогло. Тези дни, когато принц Алберт се жениши, се оказа, че новата принцеса е от Южна Африка, но е блондинка и с сини очи, като влезла в същата зала, където нейната свекърва, която там някъде от небето горе гледа, е била също блондинка и Шарле казала нещо много важно. Това, че съм руса и с сини очи, не ме прави да приличам на Грейс,
което говори, че всяка блондинка си има своя индивидуалност. Много сложно е ретро, нищо не разбрахме. Блондинки, кой искаш? Да на другите са ме разбрали. Я ще помоля Борислав Моребенов, председателя на автомобилния клуб Пловдив, да дойде, защото по-добре от мене може да представи това абсолютно бижу, защото то не е само автомобил мини, но отзад има нещо, което е ново и невиждано до сега. Заповядай, Бориславе. Благодаря. Това е автомобил Rover Mini Cooper, който е юбилеен и е произведен на 1999 година, в чест на 40 години от произвеждането на първия Mini Cooper 1959. Ремаркето, което виждате отзад, е ръчна изработка, направено от друго купе, което е разрязано на две и след това е регистрирано и в момента е авторско. Така че автомобила е в този вид, в който е бил преди 50 години, с тази разлика, че е малко по-съвремен, има въздушни възглавници, инжекционна двигател, дискови спирачки и така нататък. Благодаря. Аз искам да добавя нещо от блондинките. Това е за милионки, като мен, а не за такива високи като Оля. Оля, аз обявих, че това е автомобил твой, малко така преекспонирах, но това е Ники, той е собственик на този Линкъл. Той е мечтал да си го купи, запознайте се. Ето давам първо микрофона на Ники да го представя, твоите реплики, като автомобил достоен за твоите бедра, да го представиш и ти по някакъв начин. Заповядай, Ники. Благодаря. Автомобилът е 79 година. Класическа, не е някаква специална версия, но да се картие. 6600 кубика, 149 конски сили. Абсолютно оригинално състояние. Автомобила няма екстра, която да няма. Характерно е, че за 79-та година има мултифункционален автопилот, неща, които 79-та година нито Волга, нито Лада, нито Жигула и много други не са мечтали да ги имат. Тази година е първата, в която няма възможност да му се радва. Половинката, вашата половинка. Херцог, Васил Георгиев, понеже иска Графина да се запознае с теб, заповядай. Вие сте на Алфа Ромео? Той е собственика. Здравейте всички, Васил Георгиев се казвам. Колата, с която съм дошъл днес и се надявам много време да я караме, Алфа Ромео Spider Duetto. Това е първата серия от спайдери, които се произвеждат от 1966 година. Реставрирана е в продължение на 4 години и половина. Всичко поне е оригинално, върви добре, 5 скорости, 4 дискови спирачки. Смятам, че е бързо да направите и стабилна в завоите. Но мисля, че добре се получи, така както вие виждате. И да продължаваме нататък. Графино има още една Алфа Ромео. Да, заповядай. И предайте на вашата съпруга, че ако сложи една хубава боя на главата, ще стане блондинка и много ще й отива. Но преди всичко да слуша вас. Взаимно се слушам. Много хубаво, радвам се за което. Да се снимаш там, Графини, да се снимате. Графини, бас иска мен. Вашата кола. Любимка. Тя е в типичния цвят Алфа Росо, по-тъмното червено, за разлика от Ферари. Значи, ако това е последното истинско творение на Батиста Пининфарина, това е Джорджето Джуджел. В 76-та година в Южна Италия се открива завод на Алфа Ромео и почват да правят коли Алфа Сют. Спортният вариант на Алфа Сют е Алфа Сют Спринт. Само 80-та година има 11 стачки в завода на Алфа Ромео и оттам почват проблемите с качеството. Цвета е много хубав, това е цвета на любовта. Душата, сърцето на велинградските ретро любители и мотоциклетисти ретро. Той е един изумителен свещенослужител, човек със сладкодумие. И за да не му вземам думата, защото моето слово ще избледнее пред него, то давам веднага микрофона. Заповядай, отче. Аз специално тази година съм се представил с един военен мотоциклет. 51 година, първия следвоенен модел на М61, 650 кубика. Мотоциклетът е закупен от Видин.
2 години се възстановява и сега е в този вид. С него се пътешества, пътуваме и наистина мотоциклът е в движение и няма никакви проблеми. Стига човек да има желание да го експлоатира. Също тук има един събрат, който от Белград, той се представя с едно BMW R12. Да ви представя моя мотоциклет. BMW R12, 40-та година. Да, за този, който е срещу вас. Да, той е и с интересна история. Ще ви я разкажа. Когато руските войски нападат пред Германия, е изоставен мотоциклета в Чехия. Поради липса на гориво. Български работници, които последствие от Асеновград възстановяват водопровода на същото населено място, го закупуват. И се идва в България. Този мотоциклет, аз го намерих в една изба и на части го изнесахме, защото буквално беше зазидан. Беше пристроен друг гараж до него и нямаше как да излезе. Колата е закупена преди 10 години от Германия, но не съм я закупил аз. Колата е закупена от софийски граждани преди 10 години, след това се закупвам преди 2 години. Все още има много да се желая по нея, все още не съм започнал реставрация, но съм активен участник в движението ретро автомобили и желанието повече, отколкото имам възможност да го направя, но ще стане лека по лека. Колата е 1200 кубика с 3 скорости. Закупил съм го от Германия в много лошо състояние, възстановявал съм си го лично аз. Да спомена само, че участвам вече за